Фракционирания въгледвуокисен лазер има широко приложение в естетичната медицина. Този лазер прониква в дълбоките слоеве на кожата под формата на микроскопични термални зони, които предизвикват синтезиране на нов колаген и по този начин изглаждат релефа на кожата и възстановяват и подобряват нейната структура. В този случай ще обработим белег, направен от секцио цезарея. За пълното заличаване на белега ще бъдат необходими курс от 3-4 процедури, които ще се правят през около 2 месеца. По време на обработката мъртвите клетки ще се отделят, а отдолу ще се покаже една здрава, нова розова кожа. След процедурата кожата е отточна и зачервена, има чувството на парене, но то ще отшуми след около 2-3 дни. Препоръчваме на пациентите да използват силно хидратиращи кремове и да не посещават парни бани и сауни.